Добре дошли в HP. С цел подобряване на обслужването, разговорите ще бъдат записвани. Първо бих искал да кажа, че аз записвам този разговор от съображения за сигурност. Няма. Да. Имате такова право. Ако още не е станало ясно, днес ще се опитам да снимам един типичен влог какво се случва в един мой ден. 5:30 е, вече има трамвай и трябва да си направя кафе. Вкарвам всички файлове в програмата и почвам да монтирам. Оставих малката на детска градина и сега отивам към счетоводителката, за да й дам малко фактури и да си говорим за пари. Всъщност работата на добрия счетоводител не е просто да оформи някакви документи, а да направи така, че да платиш разумни данъци в края на месец. Много съм доволен от срещата с счетоводителката. Знаете, че успешният бизнесмен има нужда от 3 човека. Добър адвокат, добър лекар и добър счетоводител. Мисля, че добре се справим с задачите във времето. Оставя ми само да отида до почтата, да взема един протектор за тази камера. След това да подготвя 150 подложки за чаши за мой дистрибутор, които да изпрата с Екон. След това от Екон да взема едни чаши за рекламните дисплеи на Whisky. И да подготвя рекламните дисплеи, трябва да преподпиша договор с Viva.com за служебните телефони, да изпратя още няколко документа на счетоводителката. Имах още нещо да правя. Сетих се. И да сгуба рекламно видео за подложките за чаши. Искам да ви покажа, че след 9-ти опит успях да направя видеото и сега ще ви го пусна. Да ви кажа един трик за почтите. За да имат добро отношение служителите към вас, от време на време може да им занесете кутия с бомбони, бутилка вино, да им направите комплимент, да им покажете, че те наистина са важни за вас. Все пак те отговарят за вашите пратки. Това е протектора жълтичък. Доста як. И ето цялото това нещо трябва да се превърне в ето това. Честно да си призная, за мен опаковката е изключително важна за дадената стока. Може да познаете една стока дали е качествено направена по нейната опаковка. Ако производител е вложил пари, енергия и желание да направи хубава, красива, добра опаковка, това най-вероятно означава, че и продуктът вътре в опаковката е достатъчно добър. Не е реклама на Кашон.bg, но те правят индивидуални опаковки за най-различни видове продукти и заедно с тях разработихме вариант на опаковка, който е специално създаден за подложките на Whisky. Специална опаковка за мен. Много съм горд. Ще бъдат записвани. Добре дошли в HP. С цел подобряване на обслужването, разговорите ще бъдат записвани. Добре дошли в HP. С цел подобряване на обслужването, разговорите ще бъдат записвани. Добре дошли в HP. С цел подобряване на обслужването, И така 45 минути. Нищо, аз ще изчакам. Мога още 15 минути да изчакам, докато ме прекъсне оператора. Както си работеше принтера на HP, след нов апдейт, вече не иска да принтира. Windows ли е? HP ли е? Не знам какъв е проблем.
Но в бизнеса е изключително важно да имаш техника, на която да разчиташ и е добре да имаш принтер, който работи, за да може да си принтираш договора, примерно с Viva.com. Разговорите ще бъдат записвани. Добре дошли в HP. Мисля, че няма да успея днес да принтирам договора с Viva.com. Добре дошли в HP. С цел подобряване на обслужването, Случват се такива неща, както с HP, така че няма да го мисля. Въпросът, че ми се отвори свободно време и реших да се занимая с брошурата за мъжките аксесуари Луиски. Това ще е малка брошурка, която ще седи във всяка една кутийка. Нека да ви покажа. Това е само схематично, разбира се, няма да изглежда така. В началото текста беше ето толкова голям, обаче ми малее, затова реших да добавя и тази информация тук. Нека да ви запозная с процеса по изработването на една брошура. Първо идейният проект. Идейният проект на брошурата на Луиски беше да се покажат абсолютно всички продукти на марката на всеки един клиент. Или по-скоро на всеки, който има аксесуар. Защото повечето аксесуари се купуват за подаръки. Когато ти получиш такъв подарък, отвориш кутийката и вътре видиш тази брошура с всички останали продукти на Луиски и може да си избереш, разбира се, и да си купиш и да си допълниш цялата серия, цялата гама, която са 5 продукта. И това е идейният проект. След като се роди идейният проект, трябва да се измисли технически как е най-удачно. В случая най-малката кутийка, която имаме 5 на 5 см, така че брошурката трябва да е 5 на 5. Обаче 5 на 5 е ето толкова малко, нали? Няма смисъл. Затова измислихме, нали, не можеш да качиш информация на 5 на 5. И можеш, ама тя ще е много малко. И затова измислихме брошура, която да се сгъва на 4, да, на 4, на 3, на 3-4, да се сгъва и така да може на нея да сложим информация за 5 продукта Луиски. Идейният проект е едно. Осъществяването обаче е съвсем друго. Така че, как става процеса на осъществяване? Звъна на дизайнерката и казвам: здрасти, Цвети, имам идея за брошура. Можеш ли да ми помогнеш? Тя казва: да, мога, имам в момента възможност и мога да те вмъкна между задачите. И почваме да мислиме с нея как да направим цялата брошура. Тя прави някакъв идеен проект, това, което ви показах. Слагаме снимки, които също са професионални, пишеме текст, ако е прекалено малък, както е в случая, добавиме повече, ако е прекалено дълъг, го намаляваме. И след като измислиме концепцията за къде да седат снимките, къде да седи текста, как да изглежда, как да бъде оформена, тогава вече тя прави финалния дизайн, изпипан с разстояния, с детайли, след което ми дава файл, който задължително трябва да е векторен по определен цветови пантон, цмик. Тук и аз не знам много, но печатниците знаят и тя, разбира се, знае какъв файл трябва да даде на печатниците. Аз само преглеждам един PDF вариант, който е лесен файл за преглеждане на работния файл. И след това изпращам и двата файла на печатницата. Защо и двата файла? Много е важно да изпратите и двата файла, защото вие, ако изпратите, случва ми се, защото ако изпратите само работния файл, а вие нямате програма, с която да го видите, тогава може да има леки проблеми с изработката. Да е примерно черни букви на черен фон, имам такива визитки. Така, замислих се, че беше драматично това. Както и да е. И затова е добре да имате PDF. Като имате PDF, печатницата знае, че вие очаквате да получите като резултат това, което сте видяли на PDF файл. Така че след този процес и след като печатницата получи файловете, ви задава следния въпрос: какъв картон или каква хартия искате да използвате? Ако преди това сте работили с печатницата и знаете какви картони или каква хартия има, може да им кажете като дебелина. Примерно за визитки аз използвам 350 грама, за брошури използвам 80 грама. 80 грама е стандартен лист А4, който пускате в принтера. Тези принтери, както и да е. И след като си изберете хартия, печатницата ви дава оферта, казва ви колко струва, вие одобрявате или се пазарите за цената и пускате бройки. Сега все още сме в предпечатна подготовка, но разбира се, ако се абонирате за влога, дадете един палец нагоре и натиснете камбанката долу, ще проследите и целият процес на изработването. Няма да ви занимавам само с тази брошура, разбира се, но ще гледам да пускам малко информация във влога и за нея. Захващам се за работа.
Ако този влог ви е харесал, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате тук долу, да натиснете камбанката. Ако искате повече такива влогове, пишете ми в коментарите, за да знам.